на него, като автор. И беше интересно, защо пък точно от Лясковец. По-късно разбрах от неговата лична изповед от блога му, че всъщност той се представя така, просто защото корените му, животът му е свързан с този град. Както каза той, ако бях от Тутраган, щях да съм и от Тутраган, нали така? Но понеже по стечение на обстоятелствата той се е родил именно там, всъщност едва ли е стечение, може би това е избор на душата му, той си знае. Има значение той да се е родил там. Христо от Лясковец има интересното призвание да пише. До сега изразва публиката си с доста книги, въпреки че не само книгите са нещо, което дарява на публиката. Той има страхотен блог, в който всеки Божи ден, ама наистина всеки Божи ден, той избира по една тема. Пише за живота, за емоцията, за песните, за любовта, за всичко. Има ли нещо, за което всъщност не? Няма, сигурно. Ей така, както споделя емоциите си и чувствата си в своя блог, той го прави в книгите си. Много интересни книги е написал и ще ви спомена заглавията на някои от тях, но ми се иска да говорим ето за тази прекрасна личност. Христо от Лясковец и приятели. Прекрасна е, защото събира на едно място 23 човешки емоции. Толкова разнопосочни, толкова различни и същевременно обединени от позитивната енергия и желанието да се каже нещо хубаво и светло да се прави. И понеже ето той е виновника за това нещо да се случи, мисля, че заслужава огромни адмирации. Защото рядко се случва някой автор, който така или иначе се изявява на попрището литературно, да бъде толкова благороден, че да сподели страниците на своята книга с още 23 автори. Наистина е уникално това нещо и когато човек разлисти страниците на тази книга, може да изживее огромен, буквално огромен диапазон от емоции и да почувства нещата от всичките им страни. Малко по-късно ще ви прочета част от книгата, за да можете да се докоснете до това, което е събрано в тази книга. Въпреки че аз съм убедена, че истинската среща на читателите е интимната среща, когато човек разлисти сам страниците на книгата. Когато се докосне до това, което авторът е искал да каже. Но с тази книга Христо от Лясковец иска да каже, че той обича хората, че той е една отворена душа и е готов да приеме и да посрещне в живота си, в сърцето си и в книгата си много други автори. Както, между другото, се случи и с мен и съм безкрайно благодарна, защото един ден, една сутрин, бях приятно изненадана от поканата да се включа в тази книга. Честно казвам, в началото се замислих, но бях твърдо съблазнена от идеята да бъда част от този проект и да ви кажа, съм щастлива и съм безкрайно благодарна за това, че той не само ме покани в тази книга, а се превърна в един от моите най-добри искрени приятели. Мога да кажа, че той наистина е един прекрасен човек, прекрасен автор. И за да не бъде голословна, мисля, че тук е момент да ви зачита поне малко част от това, което Ицо е написал. Всъщност ми се иска първо да започна с това, което той правеше като благодарност. Защото наистина е много интересно. Той започва книгата си така. Благодарност към моят приятел дете, където седяхме по зори в офиса и мечтаехме, а то просто се случи това, за което си говорихме. Сякаш орехът в заведението, което посещавахме, предава безсловно всичко. И продължава. Към Майкран, Стефан Русев, Христо Стоянов, Любо Стоянов от Слайд.бг и тяхното безценно внимание и уроци към мен. Има и още куп благодарности, но има един интересен послепис, който гласи: искам да разкрия основния мотив за създаването на това произведение. Когато започнах да общувам в социалната мрежа с непознати хора, някои от тях наистина докоснаха душата ми с най-различни и непредполагащи неща за тях. От тогава аз исках наистина да ги поканя да споделят част от личната си история с мен и с читателите, които четат моите книги и блог. Някои от тях са известни в техните области, а някои от тях дори не ги бях и чувал преди. Но признавам си, това е без значение за мен, защото те ме докоснаха и аз от признателност към тях създадох заедно с тях книгата си Христо от Лясковец и приятели. Благодаря ви, приятели.
приятели. Заслужава аплодисменти за него. И ще чета още нещо интересно. Това е всъщност първият материал от книгата Христо от Лясковици, приятели. И той започва именно с Христо от Лясковици. Как да го направя, се питах всеки ден. Сънувах различни духовни реализирани души, които ми подсказваха пътя. Но аз сякаш не исках да го възприема, защото не се чувствах достоен да вървя по него. А още повече да води другите. Личната самооценка сякаш беше занижена и не управлявана от него, а после се чудех защо е така. Излезе ми, че искам да покрия дадени условия. Ще бъде добре само, ако примерно нещо се махне от живота ми. А да изживееш дадено нещо, за да получиш друго, ми беше трудно да завъртя монетата и не обръщах внимание, че медалът всъщност има две страни. Когато всичко започна в моя живот, на 11 години, аз почнах да пазя повече мълчание, защото така бях посъветван от вътрешния ми навигатор, за да не ме помислят за умствено напреднало и да ме объркат и сравнят с техните представи за живота. Опитвах се колкото мога да се пазя, пък да не ме помислят за малумен, но това сякаш по-ми се отдаваше в пъти повече. Нямах желание да уча, да живея, но станеше ли въпрос за звездите и за луната, всичко друго губеше значение. С времето желанието ми да пусна този свят беше по-голямо, а мястото сякаш границата ми, тялото ми действаше отвратително. Оказа се, че първите 7 години са не само пропуснати да ме приучат да обичам себе си и да продължа напред. Не мога да виня никого, защото и тях не са ги научили. Но забелязах, че няма много голяма полза от любов в животинския свят на човека. С времето, когато започнах да се престрашавам да общувам с хората, виждах, че нищо не съм пропуснал, докато съм си мълчала. Но пък и нямаше с кого толкова да говоря. И може би защото в един момент Ицо разбира, че онзи етап не е имал с кой да говори, той започва да говори с белия лист. И точно чрез белия лист се раждат няколко уникални произведения. Ще ви зачета само някои от заглавията, които той е автор. През далечната 2000 година излиза първата негова книга. Тя е със заглавие Йога, пречупана през очите на един човек, който така реши. Явно и така реши. Втората книга носи заглавието Разсъждения, стремеж към космическо съзнание и излиза през 2002 година. Третата книга на Христо от Лясковец излиза през 2003 година и носи заглавието Галилейският учител. Следва четвъртата поред, която има заглавието Историята на едно ключе. Излиза през 2004 година. Каква е историята на ключето, ще ни каже и малко по-късно. Защото аз съм любопитна точно за коя врата пасва от ключето. Продължавам напред. В 2005 година на бял свят заплатява небезизвестната спътница. Пак интригуващо и интересно заглавие. Йога на силата, фитнесът, излиза през 2007 година. Стая 205, книга за свободата на нещата, които ни движат към нея, вижда бял свят през 2008. Африка в моето сърце, една от емблематичните книги на Ицо, излиза през 2008, а през 2009 излиза Клиент номер 1 опасна бизнес, последвана от продължението на същата книга през 2010 година. И една емблематична за живота на Ицо книга, която разказва една много красива любовна история. Батян, обичането на морето, което излиза през началото на тази година, ако се не лъжа. И която, излизането на която аз живях по някакъв начин с него, защото беше огромно вълнението. И беше огромна емоцията наистина, когато тази книга видя бял свят. И няколко месеца по-късно излезе тази книга. Христо от Лясковец и приятел. И понеже имах огромното удоволствие тази вечер да представя този чудесен автор пред вас, мисля, че е време той да застане тук, по моето място, и да ви кажа няколко думи за себе си, за творчеството си, за емоциите си, за вълнението си и за съприкосновението с публиката. Здравейте отново. Значи основната идея, когато се роди тази книга е, прочетох преди 2-3 години един автор, който беляза живота ми.
Тя е жена, която също е направила и постигнала много в живота си. Жената се казва Луис Хей. И през годините, когато нейното творчество, да кажем, е белязало живота ми и меко казано е спасило живота ми да не направя някаква глупост, защото съм бил в състояние на отчаяние и различни такива неща. Сега може да ми е смешно за това, което говоря, но тогава не беше. И тук преди 2 години се роди идеята, след като прочетох нейната книга Луис Хей и приятели, и си казах, защо да няма книга Христо от Лясковици приятели? Обаче се появи идеята кого да поканим, кой да влезе вътре, като все пак имат по-големи хора от мен на възраст, на размери и така нататък. Аз съм много по-малък от тях. Обаче през социалната мрежа започнах да каня хора, които са докоснали живота и сърцето ми. Някои от тях се съгласиха да участват, някои от тях не, това си техен проблем, не е мой. И когато започнаха да идват материалите, значи материалите са написани така, по тяхната последователност, когато са ми пращани. И аз, когато започнах да ги слагам в книгата, те започнаха така да ми изпълват много душата и понеже, както Дани преди малко каза, искам най-много да изкажа благодарност към хората, които наистина в информационния свят, в който аз все още прохождам, те допринесоха за моите първи стъпки. Един от тях е в тая зала Майкрам, на който съм безкрайно благодарен. Другият е Стефан Русев, който също с неговите неща и материали и взаимопомощ, която все пак аз тогава няколко път се е налагало да ми обясняват 5-6 пъти, защото за тях тази материя, примерно с компютрите, е нещо нормално, докато за мен беше много странно. След това е един мой прекрасен приятел Адаш Христо Стоянов, който е създал един много прекрасен сайт lifehack.bg, който също вдъхновява хората като мен. Любо Стоянов, който е създател на Slides.bg, където моите книги, някои от най-скъпите ми книги в случая, които са ми на сърцето, фигурират там безплатно. Задаваха ми въпроса, защо има мои книги, които не носят никакви дивиденти. И ще ви кажа нещо, което мен ме изненада. Един от любимите ми автори, Пауло Коелho, прочетох как той е открил едно негово пиратско копие в един руски сайт. И той си го е взел, свалил си го и си го сложил в неговия сайт и казва под него, че е бил толкова щастлив, че е намерил нещо преведено на руски. След 2 месеца отива в Русия и продава 10 000 копия. И защото той може да прави нещо безплатно, аз няма какво очаквам. И започнах да употребявам Slides.bg като един нагъл консуматор, който почти няма ден аз да не съм вътре. Да не слагам нещо и да не насочвам хората да четат нещо. И създателя на Slides.bg, когато се срещнахме преди няколко месеца тук в София, каза: човек, ти си един от хората, които чак ме вдъхновяваш с твоите небивалици в случая. И аз искам благодаря ти, аз все още съм начинаещ. Той каза: май вече не си начинаещ. Аз ви благодаря, така, понеже някой път не искам много така да прекалено много да ме лаская. Също така искам да благодаря на една много прекрасна Мацка Вихра Попова, която ми прави кориците, която благодарение на нея моите корици така изпълняват моя път, а не изпълняват пътя и желанията на някой друг. На прекрасната Дани, която
съм ме поканил също да участва в книгата и като един много прекрасен мой приятел да поведе това представяне, което за мен е поредното, в което участвам и първото, което е мое в случая. И искам да благодаря на човека, който, благодарение на който се случват моите книги. Това е един прекрасен човек, който в един момент се появи, благодарение на моя приятелка, защото аз дълги години търсех кой да прави моите книги. Срещнах доста пречки така за 12 години, откакто пиша, както обичам да се изразявам отскоро. Защото срещнах един проблем, който аз съм от провинцията, примерно за по-големите градове, и забелязах един проблем, че хората от провинцията все едно няма право нито да продадат, нито да издават, нито да правят каквото да било. И един ден моя приятелка от Плевен каза: аз имам нещо предвид и ще отида да проверя на едно място къде какво може да се случи. След 2 дена тя проверя и казва: абе, май ще стане нашата работа, и осъществява контакта с човека. И аз вече вечерта в 10:30 получавам един съдбовен за мен имейл, където в края на краищата на моята нива изгря слънцето. Отидох, събуди майка ми и заедно си поплакахме, защото в края на краищата това нещо вече е факт. И благодарение на този човек, моите книги по обратен хронологичен ред започнаха да излизат на бял свят, защото точно тогава, когато аз съм подписал, примерно не сме се познавали, до какво от това. Сега работим по един много прекрасен начин, случват се много прекрасни неща. И за мен е един прекрасен празник да го приветствам този човек, да дойде лично да ви разкаже някои неща, как се случват. Заповядай. Можеш да разкажеш как се раждат моите книги, как се раждат и всички други книги на всички други автори, които участват в твоята емблема. Благодаря. Значи аз казвам Димитър Батуров. Аз съм собственик на издаване.com. По условията имахте визитни картички, може да ги видяхте. Значи набързо ще бъда кратък, съжалявам, че не издържа, може да представите го. Става въпрос за това, че ние сме първото издателство в България, което издава по начин на така наречен начин print on demand или печат при поискване, което значи, че авторът, ние издаваме книгата на автора, но не печатаме бройки от дадената книга, т.е. не печатаме даден тираж, примерно 100 броя, 1000 броя и така нататък. Единственото, което правим, ние издаваме тази книга, имаме онлайн книжарница, където слагаме книгите за покупка и съответно всеки един автор може да си, т.е. да извиняйте, всеки един клиент е приятел на автора или просто клиент, който е влязъл в издаване.com, тъй като там има онлайн книжарница, може да видя други книги и да му е харесала дадена книга да си я купи. Съответно авторът решава сам каква ще му е продажа, т.е. печалбата на всяка една книга, като може да я променя всеки един момент, всеки един ден, всеки един час. Автора може да променя книгите си. До сега, значи, ние започваме 2010 година. От 2010 година до сега имаме около 170 книги, издадени по този начин. Наблизо около 100 автора, ако не се лъжа. Христо Десковец, между другото, т.е. Христо, така мога да наричам, е всъщност един от първите хора, които се включи в този проект и всъщност дори се включи преди самата изработка на страницата и преди онлайн книжарницата. Той започна да продава книги. Така че спокойно мога да кажа, че той е всъщност първият автор. Той започна да продава книги по този начин. С което избира съм горд, че ме поканиха и така присъствам и ви дава думата.
защото тази вечер е изключително и само за тях. Аз ще бъда кратък. Както казах вече, той започна самото начало, мисля, че е края на 2010 или начало на 2011, ако не се лъжа. Края на 2010 беше. Като съответно хубавото, което лично мен много ми харесва, е това, че всички автори до сега са дошли изцяло и единствено под собствена подбуда, в смисъл такъв, както той сам каза, казали са му за това нещо, съответно той го опитал, харесал му е. Това е нещо, което ние предлагаме като услуга, като продукт и съответно продължава да издава при нас книгите си. Също и за Мария, която също е чула за нас чрез Христо и тя също харесва това, което предлагаме. Мисълта ми е, че съм изключително щастлив, че издаваме точно такива автори, които са доволни от услугата и ние най-вече се стремим авторите да са щастливи от това, което предлагаме. Както казах, в момента страницата ни е доста добре се развива, около на месец издава около може би 20-30 книги, като съответно в бъдеще ще предлагаме и много повече услуги. В момента предлагаме само печатни издания, в бъдеще предлагаме електронни издания, също така и услуги, всякакви редакция на книга, изработка на корица и така нататък. Ние в момента ги предлагаме тези услуги. Дори на Мария всъщност корицата ние сме я правили. Не знам дали ви харесва на вас, но на мен харесва изключително. И всъщност цялата идея е около това, че авторите вече нямат нужда от средства, за да издават своите книги. Издаването стават напълно безплатно. Като автор получава, ние изпращаме една безплатна бройка на автора, за да одобри тази бройка. Ако нещо има промени, съответно правим промените. И след това автора ние публикуваме за продажба и всеки един човек може да си купи тази книга в издаване точно в нашия момент. Това е цялата схема. Тази схема, между другото, не сме ние измислили, тя е измислена, така че работи много успешно в други държави. Просто ние сме първите в България, които правят нещо. Както казах, съм изключително щастлив, че Христо и Мария ме поканиха също така. Не мога да кажа тези думи. Христо, между другото, е един от, освен че е първия, който започнахме да продаваме книгите му, един от най-продаваните автори, всъщност, в нашата държава. Сега точно статистика, често да кажа, подготвен съм, за да ви кажа точно колко книги е продавам, сигурно се е един от най-продаваните автори. Мария е първа, между другото, колко мисля, един месец, около един месец вече книгите. Тоест, сравнително нова е книгата, така че все още, но тя, така като гледам, и тя ще пожави доста голям успех с книгите си. Така на пръв поглед нямам изключително голям опит, но така в пръв поглед виждам, че няма как тази книга да пожави успех. Също съм изключително щастлив, че и двамата автори са изключително даровити, изключително ентусиазирани, изключително в смисъл щастливи с това, което правят, тези проекти, които правят това представяне. Мария също е изключително зарадвам, че тя има изключително идеи, които може би бихме реализирали с нея, които са изключително... Просто нямам думи за това, което мога да кажа, т.е. бъдеще ще се види за какво става въпрос, за да казвам аз и вече Мария ще оценя тя. Но общо взето това искам да кажа. Мисля, че общо взето не искам да... Пак казах, аз пак не искам да взимам много думата. Все пак е вашия ден. Благодаря. Благодаря аз. Благодаря на вас и на вас. Благодаря. Понеже, сега ще се повторя още веднъж, но понеже чак сега дойде човека, на когото съм изключително благодарен, преди малко казах, че книгите ви се намират на едно много интересно място в интернет, Slides.bg. И понеже преди малко пристигна човека, аз искам още веднъж да му благодаря официално
да му изкажа моята благодарност като един нагъл потребител на Slides.bg. Може би думата наглост вече придобила съвсем различен смисъл. Аз съм един прекрасен консуматор на неговия продукт, който пък прави моята известност още по-истинска и по-лесно достъпна. Защото ми направи впечатление, че когато съм искал да пускам електронните файлове или каквито да било неща, аз не знаех към кого да се обърна. Обаче един ден се обърнах към един прекрасен човек, Майк Рам, и го попитах, в край на краищата, има ли нещо, което аз мога да направя, свързано с тези електронни файлове? Той каза ми, що ли обърнеш внимание на Slides.bg? Slides.bg нищо не говори, в край на краищата не е като в картоната бакалия, лякото и така нататък. Влязох, видях, Господи, как може да има такова нещо и аз да не разбера, че съществува. Обаче в край на краищата разбрах. И започнах, създадох си профил, създадох една камара файлове, после претърпя самия сайт ми катаклизми, но ми направи впечатление едно. Този катаклизъм, който собственикът претърпя, един ден получавам съобщение от този човек, че той ми се извинява, че нещо се е случило, че моите неща са изчезнали. Аз за първи път някой в живота ми се извинява, защото нещо се е случило не по негова вина. От този момент нататък аз му станах още по-голям фен. И започнах да публикувам, както казах, едни от най-скъпите ми на сърцето книги, да могат хората да ги използват както си искат. Тоест, да са достъпни. Защото ми дойде до гуша да има условности от това, дай ми, че да ти дам. Аз не искам нищо друго. Мога да си позволя да давам. И понеже съм събрал едни прекрасни хора в тая книга, които разшириха моята лична вселена. Докоснах се до хора, които не подозирах от начало, че съществуват. И тези хора си имат също техните си вселени и в момента някои от тях имаха възможността да дойдат днес тук, някои от тях ми се извиниха по няколко пъти, вече ще не могат да присъстват на това събитие, защото не са от тук, не им е близко, нямат възможност и така нататък. Искам да изкажа една много прекрасна благодарност, дълбока, сърдечна към друг човек, който в момента е в залата, Ели Зарева, която като се запознах с нея, историята е много интересна. Дъщеря ми, като се запознава с мен, ми казва, искаш ли майка ми да ти направи интервю? Питам, извиня, коя е майка ти, че ще ми прави интервю? И тя казва, тя е в приятелите в социалната мрежа. И аз се свързвам с нея и на другия ден вече имахме интервю. И аз викам, Господи, не мога да повярвам, че днес за утре нещо се случва. Тази жена разшири още веднъж кръгозора ми. И в един момент викам, добре, то в край на краищата, то нямаме край. Нямаме спирка, нямаме нищо. И ще продължаваме нататък. И малко преждевременно, но ще си позволя да ви кажа, че днес съм особено щастлив, че едно от най-скъпите ми книги, която е най-посещавана в Slides.bg, казва се Разсъждение, стремиш към космическо съзнание. Днес дойде първата бройка, преведена на италиански език, от дъщерята на Ели Зарева, Весто. Весто не може да е тук в момента, защото е в Италия. Но с филма, който правим в момента, тя ще получи своето послание много скоро. Искам да й благодаря, че я има. Да благодаря на това, че живота ме срещна с нея и с всички други автори, които участват в моята книга. Защото да ви кажа често, тази книга, колкото е моя, толкова си ваша. Защото моите истории, въпреки че аз много мислех дали моята история да е на първата страница или на последната. Защото вътре има и много интересни истории, които
на някой съм се смял, ама на някой плаках. И сега ще ви предоставя възможността, Дани, да ви прочете една история, която е толкова интересна и дълбока, че аз, когато я разбрах тази история, тя е от една много прекрасна и обикновена жена, която също не може да присъства в момента, но тя е една много прекрасна майка, една много прекрасна жена, един много прекрасен мой фен, ако мога така да се изразя, който отначало дори се дърпаше и не искаше да сподели този пример, който тя даде с този неен си разказ, защото този разказ е по действителен случай, който действителен случай аз, след като проумях този случай, защото тя последните 2 изречения ми каза 2 седмици след като тя ми даде този материал, и аз така се смях, че сега ще ви предоставя възможността да видите Вселената, как понякога си играе с нас и ние искаме едно нещо, а тя има други планове и ни дава малко повече. Сега ще имате възможността да го чуете това нещо. За мен наистина огромно удоволствие да ви представя разказа на Цвети Иванова, който се казва "Пътешествие на едно семейство до Рио де Жанейро, Бразилия за 10 дни". Звучи семпо и на пръв поглед може би ще ви се стори обикновено, но наистина финалът на тази история е уникален. На Коледа стават чудеса. И изненадващо получих мейл, че съм спечелила екскурзия до Бразилия. На 30 април 2008 година заедно с моя мъж се отправихме към летище София, където ни чакаше екскурзоводката. Забравих да кажа, че екскурзията беше за двама и беше all inclusive. С полет АФ 2687 до Париж вълнуващо, защото за първи път се качваме на самолет. В Париж имахме много престой на летище Шарл де Гол, около 6 часа. Следващият полет за Рио де Жанейро беше едва в 23:15 часа. Пътувахме с Боинг АФ 442. В самолета на самата седалка имаше монитор, на който гледахме филми, слушахме музика, защото полета беше през океана 11 часа. Стюардите и стюардесите бяха много мили и постоянно предлагаха чай, кафе, студени напитки. На 1 май пристигнахме в Рио след 16 часа пътуване. Посрещнаха ни и имахме трансфер до хотел Рио Копра. Настаниха ни в хотела и всичко беше повече от добре. На 2 май имахме закуска на шведска маса в самия хотел. Понеже екскурзията беше спечелена, всичко беше поето и ние нямахме никакви разходи за нищо. От 9 часа беше запланувана среща с безспорния символ на Рио де Жанейро, статуята на Христос Изкупителя, която е висока 38 метра и е завършена през 1931 година. И след това Маракана, най-големият стадион в света. Пътуването към планината Корковадо, която е част от националния парк Тижука, който е с размери 8154 акра, разгърната е тропическа гора с много видове растения. Изкачването по върха с влакче и е около 20 минути, а стръмните склонове започват от района Космевел. Още от самото начало с нас на влакчето се изкачиха и музиканти, за да свирят за нас, докато пътуваме. И преживяването да слушаш бразилски песни беше неописуемо. Когато се качихме на самия връх, подножието на величествената статуя на Спасителя, и гледахме с умиление и се възхищавахме, защото не всеки ден можеше да се види такова нещо. Направихме си много снимки за спомен и се разходихме измежду сувенирите и магазинчета. От самия връх се виждаше всичко и беше много красиво. Статуята на Исус е изградена от желязо, бетон и тежи 1145 тона и не случайно е поставена на най-високото място в Рио, на височина 710 метра, и облицована с устойчив талк, за да я предпазват от климата там. Спасителят, който е разперил ръце на цяло Рио де Жанейро, е негов символ и покровител. Разперените му ръце стигат цели 30 метра и сякаш са готови да прегърнат целия свят. Забравих да спомена, че още с слизането си от самолета,
Рио поразява с контраста на пейзажи, приласкава с гостоприемство и ни обгръща с дружелюбната си атмосфера. Оттам се спуснахме до най-големият стадион, построен по повод световното първенство по футбол. Разгледахме го, стигнахме чак до съблекалните и след това излязохме на терена. И там имаше един футболист, който забавляваше хората със своите номера. Направихме си снимки за спомен и се отправихме за кратка почивка. След обед имахме време за разходка и седнахме да утолим жаждата си с една крайпериня в ръка. Това е националното питие коктейл от кашаса, дестилат от захарна тръстика. Лимонов сок, захар и много лед, който в Рио се употребява по всяко време и през деня, и през нощта. Направи ми впечатление, че няма значение кои как изглеждаше и на колко е години, защото са полуоблечени. Климатът и духът на града потикват да се свалят всичките дреми, всичките грижи и стрес. Навсякъде звучи музика, в многобройните улички охая на ароматно бразилско кафе. Жегата ни настигна и ние отидахме техните фрешове, които са прекрасни и неприлично ефтини. От 3 до 7 май имахме свободни дни за разходка и почивка. Вече покрай магистралата, която разделя плажа Копакабана от верига модерни хотели, местните художници излагат картините си. Продавачи раздават своите фланелки на бразилските футболни звезди, а уличните музиканти свирят мека лирична музика. Няколко дни в Рио ни бяха достатъчни да качим някой друг килограм от изкушенията на местните ресторанти. При това е изумително ефтино и ако не опитате, може само да съжалявате. А и морските им дарове са великолепни. Заведенията се делят на рибни и местни и работят на един и същи принцип. Има огромна маса отрупана с разнообразни салати, супи и сосове. Всеки знае, че Рио е курортен град, известен с футбола, самбата, хората, които обичат да работят, да танцуват, да живеят. Всеки знае, че Рио е курортен град, известен с футбола, самбата, хората, които обичат да работят, да танцуват, да се къпят в морето и най-важното е, че могат да се наслаждават на живота. Животът тук не замира, а продължава 24 часа в денонощието. През цялото време по улиците и ресторантите на плажовете, Копакабана и Ипанема кипи живот. Посетихме ботаническата градина с над 235 000 растения. И аз се радвах толкова много, защото много обичам цветята. Видях и много видове, които се отглеждат в специални парници. И ние забелязахме и закачливите маймуни, които скачат от клон на клон. След кратка почивка в хотела, се приготвихме за плаж на Атлантическото крайбрежие, което само по себе си бе приказно. Когато погледнахме към самият океан, виждах как вълните се блъскаха една в друга. Тази почивка ни беше дошла като истински дар. Защото както бяхме зажаднели за море, оттуклите жаждата за морски рай и то некъде да е, в Рио. Мазахме се взаимно с плажно масло, защото иначе нямаше как да издържим на слънчевите лъчи. Запознахме се и с други, които бяха с нас, но само ние бяхме all-inclusive. Заедно с тях наброявахме не повече от 30 човека. Но както всичко, така и това си имаше край. На 8 май 2008 година запусихме и освободихме стаите, които бяха оборудвани с всичко необходимо и покриваха в изобилие нашите нужди. С трансфер до летището се придвижихме до Боинг AF443 до Париж в 16:20 часа. На 9 май пристигнахме в Париж в 7 часа и 55 минути и оттам се отправихме за следващия полет за София AF2686 в 10:24. Каснахме благополучно в София 14:20. Искам да кажа, че това беше толкова вълнуващо преживяване, че каквито и думи да използвам да го опиша, все ще е малко, защото е по-добре да бъде изживяно, за да можете да се докоснете до това, което ние с мъжа ни изживяхме. Пътешествието до Рио беше второто прекрасно нещо след нашите прекрасни деца, което ми се случи в този живот. Винаги се спомням за този дар, който наистина не очаквах, а когато ми се обадиха, че съм спечелила тази награда, не можах да повярвам. Сега, след като преживях всичко това, и сетивата ми са заредени и
изпълнени с живот, съм много щастлива. Изведнъж си спомних, че играх една игра от BTV телевизията и отговорих на някакви въпроси, свързани с играта Survivor. Играех и исках да спечеля спален чувал, защото щеше да ми е нужен за реките и за моретата, на които ходим. Но Вселената имаше друго в предвид. И ни изпрати. И ни изпрати с мъжа ми да спим 10 дни в Бразилия в хотелска стая. Играйте и вие в живот и спечелете своите. Интересно, не? Защото тенденцията е точно в това, че понякога ние имаме едни планове за живота, искаме едно, то се оказва, че плановете на съдбата са много по-големи. Може би тук е мястото да дам думата на Ицо, за да приключим първата част от тази вечер, подобаващо, защото последните думи винаги са думите на. Още веднъж искам да ви благодаря, че днес сме тук на това прекрасно събитие, което е 2 в 1. Моето и на прекрасната Мария Нахиева. И при условие, че това нещо е за първи път в моя живот, то е малко комично, много 3 дена полагам и неимоверни условия да нося върховръзка. Понеже съм човек на свободата и не мога да си представя нещо, ама стяга. Но ми казаха, че трябва да изглеждам добре. Много ми е интересно какво според хората трябва да изглежда добре. Аз в момента съм брадат, с въртовръзка и ако това е да изглеждаш добре, може би изглеждам добре, но меко казано настегат нещата. И това е някаква проформа в случая, да изглеждам добре пред вас. И пред хората, които ще видят филма, който заснемаме, защото аз имам задачата, нелеката задача да разпратя на всички хора, които участват в тази книга, да могат да се преживеят също това, което вие в момента имате честа да участвате и да присъствате. И искам безкрайно много още веднъж да ви благодаря, да благодаря на Митко, да благодаря на всички автори, които участват в книгата, да благодаря на един много интересен човек, който в момента е оператор на камерата за пулта, който също участва в тази книга, но искам да ви кажа, че той е художник и не само художник, той е много прекрасен творец. В книгата ми в хартияния носител на книгата не съм си позволил да слагам неговите картини, но в електронния формат на книгата, където се намира в Slides.bg, има една много интересна, като малка част, малка картинна галерия, която разкрива неговото творчество. Ще ви оставя така пас загадка, вие сами да го откриете това, да го разгледате, ако имате интерес. И така вече оттам нататък, ако имате някакви въпроси, може да ги задавате към мен, към него направо и така нататък. Искам също безкрайно много да ти благодаря, че те има, че участваш в произведението ми и че правиш и неща, които не знам дали някой друг ги прави. Не само в България, и в света евентуално. И искам още веднъж да ви благодаря, че днес сме част от това събитие и да ви пожелая едни прекрасни мигови с продължението на следващото представяне, което предстои. Благодаря ви.